И здравейте хора, аз съм Дани Толе. Днес ще направя клип. Сега да кажа днес ще играем. Днес ще направя клип, с коя програма обработвам клипчетата. И вие можете да си ги обработвате. Ще оставя линк, откъдето може да си изтеглите Filmora, Wondershare, Filmora, с нея се обработвам клипчетата. Така, само ще чакам да храни, защото доста бавно заглежда. Обаче, когато си ги обработвате, по някакъв път на екрана ще го вписвам Filmora. Буквално, нали както е тук отгоре, пише баницата. И тук само по лого ли какво пише, не знам. Тук ще изписва, обаче е много голям надписа. От тук до тук. Ето това го е. Да. Това е тъпо. Добре. Така. За да си ги обработвате, аз мисля така, трябва да цъкнете не Easy Mode, ами Full Feature Mode. Цъкате и изчаквате. Пак повтаряме и тук. Full Feature Mode. Да, ще ви спиш така. Изчакваме 5 часа. Така. Добре. Така, това е миналото ми клипче. Сега ще ви покажа. Например, сте сложили клипа. Ето аз пак ще сложа. Ще обработвам малко и няма да псите. Да. Например, да кажем, искате да сложите музика. Нали, първо, чувате, цъкате. Ако не ви хареса, вие няма да я чуете. Ако не ви хареса, не се слагате просто. Обаче, първо, преди да чуете, трябва да цъкнете това отгоре. По-скоро не това отгоре, но е тук плюсчето. Изчаквате да ви зареди. То не е много бавно. Така, после го цъкате. После тук. И ако ви хареса музиката, нали цъкате на това плюсче тук. За да намалите. Аз му забравя как се работи с това. С това, Filmora. Ето е тук. Май. Добре. Значи, така. Спит. Бавно. Принцип аз понякога, нали, като снимам си правилно бавно се чува. Така, ето тук можете да се намалите. Аз понякога, като си обработвам клиповете, я правя на 10. Повечето от вас не чуват, защото няколко пъти правя на 5. И те никой не чува. И вече ще се правя да слага музика. Така, сега ще чуем как е. Ето го стигнал съм. Тихичко се чува. Да, така. Сега ще ви покажа как да си служите, нали, ако сте се объркали нещо, тук да ви изписва каквото сте написали. Да, ще разберете само. Например, да кажем. Кое са? Това, като вчера.
слагате го тук. Така. Хора, както виждате, и както вече видяхте, това е това. Да, например, отиваме тук. Накрая. Чакай. Ай, по-бързо, а? Добре. Така. Например, тук не съм такова. Например, добре, е тук. Накрая. Забравял съм да кажа чао. Защото наистина така стана. Не предположих, че ми спребандих насрани кама да снимам. Да. Малко се бърка. Аре бе! Така. Тук. Изтривате това. И си пишете, например, чао. Добре, така. Така. И да. Това си го слагате. Тук, както искате си го правите. Просто аз ви показвам. Нали? Не. Тук се слагат годинката, всичко, каквото си иска. Текст. Просто общо филмура е до всяка програмка за обработване, за снимане, защото може да се снима. Да, и после цъкате на Save. Така. Аз вече имам... къде са ми другите? Другите са ми сейфнати в друга папка. Да. И цъкате запиши, на което има на английски сейф. И сте готови с записания файл. И сте готови с програмата, вече мисля, че знаете как се обработва. Можете да си правите клонинги. Например, вие сте тук, нали, с фейскам, ако сте. Вие сте, нали, ако правите влог с Wondershare Filmora, вие сте тук. И да речем някой, нали, няма никой тук. И вие искате, нали, хем вие да сте тук, хем да сте там. Това обаче го забравих как се правиш, иначе ще да ви покажа. Обаче много яко така. Файл, общото от програмката. Надявам се, клипъра ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, дизлайк, ако искате да дадете. Абонирайте се. Не се абонирайте, ако не искате. Да, това беше урокче. Точно така, урок. И да, това беше всичко от мен.